Не съобразихме. Не ми харесва. Much more easier to go inside. Go back. No, you cannot go on. No, please guys, just go back. Put your stuff on the table. Определено първият ми сблъсък с Шабат и то точно в Йерусалим беше доста контрастен. Имаше и своите плюсове, имаше и своите минуси, но сега ще видите. Здравейте и добре дошли в моят канал. Днес е понеделник и е време за новия епизод. Както вече видяхте, то от Йерусалим, затова няма да говоря много, защото това е определено един от моите любими епизоди. Ще ви кажа само, че понеделник е деня, в който качваме видео. Това е денят и след... Да... 2MCO е туристическата агенция, с която пътуваме абсолютно навсякъде, а Фотосинтезис пък осигурява техниката, с която заснемаме всичко, което вие виждате. Ще добавя само, че може да се абонирате за канала, ето тук отдолу, даже и с камбанка. А сега мисля, че е време да отиваме в Йерусалим. И отново сме с куфър в ръка, за да стигнем до спирката на първия автобус. Ето ни на поредната спирка, първа за деня, чакаме автобус, ни закара до някакъв Road 65 и оттам да фанем автобуса за Йерусалим. Нашето автобусно приключение продължава и днес. I wish I could make you stay, cause baby I love you. Why you tryna break us up? След дълго закъснение на автобуса, силно бяхме притеснени, че нещо не сме на правилното място, но ето че идва. Hello, we are going to this station, this one. How much for you? 160. Ето ни вече в първия автобус за деня. Отиваме сега към следващата спирка, където трябва да се качим на автобус за Йерусалим. Thank you. Bye. Bye. И ето ни на спирка номер 2. Колко тържествено, Ето ни вече и на втората спирка. Очакваме автобус за Йерусалим, който по график трябва да дойде след 39 минути. Hello, Jerusalem. How much for you two? 68. 68. Вече сме във втория автобус към Йерусалим. Около час и 20-30 сме там. Този е първият не нов и не чист автобус. Да не казвам гада. Израелската държава поддържа стриктни мерки за сигурност по отношение на сигурността на жителите си. Ниско ниво на престъпност, най-често извършваните престъпления са свързани с кражби на коли в определени райони на страната. Пристигнахме, има много вятър, след дълго и не много леко пътуване. Доста изоставяме от графика и програмата. Първо, защото един автобус не дойде, после другия закъсня. Сега отиваме към хотела да се настаним. Така, едно нещо, което не съобразихме. Днес е петък, почти след обяд. Техният шабат почва от петък след обяд до събота след обяд. Нали така? И познайте, ние точно кога дойдохме. Това, което сме гледали, най-вероятно ще затвори всичко. Ходим по улица Джафа. Много духа вятър. Повечето места вече са затворили, едно тихичко, пустичко, което не ми харесва. Where are you coming from? From Nazareth. We are from Bulgaria. Bulgaria. Yeah. Okay. Where? Sofia, Varna. Yeah, Sofia. Okay. What is the situation with the Shabbat? Everything is closed. You will find like 2 or 3 places open in Shabbat.
сме вече и казаха, че нищо няма да работи, защото е шабат. Чудесно. Настанихме се в хотела и първото нещо, което трябва да направим по максимално бърз начин е да хапнем нещо набързо преди да са затворили всички. Някакъв junk food, силен, бърз и мазен. Най-бързото, което можеше да хапнем и видяхме, че има много хора. 55 шекела за един фалафел и една шаварма. Това беше най-вкусното нещо, което сме яли откак сме тук. Утре бих повторил, ама не работи. Каза чак към 6-7 часа вечерта. Когато ние ще сме в друга държава. Не иска да направят кафе, иска да се затварят и голяма битка за едно кафе. Освен някои други туристи като нас, всичко друго е пусто. Йерусалим или Ерусалим е град в източната част на глупости, брат. Йерусалим или Ерусалим е град в източен Израел и е административен център на Йерусалимски окръг. Той е смятан за свещен от трите главни авраамически религии – юдаизъм, християнство и ислям. Стига толкова. В Йерусалим са помислили за нахалници като мене, които искат да снимат с дрон, но когато включиш дрона и ти изпише You are in no-fly zone, девек не мога да излетиш дори, разбираш, че напразно носиш своя дрон, защото си в no-fly zone. Затова го викат телевизията лапсуси. Да ходим докато не е залязла. Дрон може да не мога да снимаме, но моите приятели от фотосинтези са ми дали другата любима играчка и това е Insta360 и сега ще ви покажа с нея какво може да направим. Стана яко. Йерусалим се намира на около 60 км източно от Тел Авив и Средиземно море. На около 35 км в източна посока се намира Мъртво море, най-ниско разположеният воден басейн в света. Почти съм сигурен, че на камера не си личи, но е много студено. Много студено, наистина. Аз нося на студ, но определено е много студено. Казах ли, че е много студено? Много студено. Много народ тук, за разлика от Яфа или улицата Джафа. Яфа е, със сигурност е Яфа, но тук основно туристи. Дори не мога да си обясня как така изведнъж стана толкова студено. Много студено стана. Климатът на Йерусалим е средиземноморски, с горещо и сухо лято и мека и влажна зима. Януари е най-хладният месец в годината със средна температура 9 градуса, а най-горещи са юли и август със средна температура 24 градуса по Целзий. Сега видяхме някаква група пред нас, се закачихме за нея. Така че сега ще видим, ако ги последваме докъде ще отидем. Заостанахме от групата. Тръгнахме по групата пеещи по пътеката, където всички вървят. Населението на Йерусалим е 873 600 души, от които 64% са евреи, 32% мюсюлмани и 2% християни. При гъстота на населението около 5750 души на квадратен километър. Въпреки това, населението на града нараства с темпове близки до средните за Израел, което се дължи на относително високата раждаемост, главно сред харедистката и арабската общност. Сега се редим на опашка за security check на стената на плача. It would be much more easier to go inside. Now it's crowded because of Shabbat. Because of Shabbat, a lot of people come to pray now. And what about these songs that they're singing? The song that they are saying, it's part of the praying. It's part of the praying. It's about community that's singing together and praying together. So this is the reason that they are singing. Интересно е. Така че не знам дали ще остане време за друго, но със сигурност всички казват, че сега трябва да влезем и ние, затова влизаме. Хайян! Хайян! Давай имаш, направя се и това. Take it and go back. No. With this, you cannot go on. Can I give it to you? No, just go back. That's cannot help you. Please guys tell us. I cannot use this. I'm sorry, I don't have a solution for you. Can I leave it for 1 minute? Just 1 minute, no.
stuff on the table. Не можело да влезна с дрон в чантата и ме спряха и направиха голям проблем. И сега влезнах сам за малко. Такава е ситуацията. It's not allowed? It's bad today, just Okay, today, no. sorry. Ами, спирам камерата, защото казаха, че не може да снимам, понеже е шабат. Нека все пак не нарушаваме традициите и ритуалите на хората. Не може да снимаме, затова се връщаме през нашите приятели от проверката. Сега да видим как да се върнем. Аз не знам как се върнем. Важна особеност на живота в Израел са почивните дни и най-вече шабат. Официалните почивни дни са петък и събота, като шабат започва в петък след обед и продължава до събота след обед. В петък вечер и събота през деня е много вероятно да не работят повечето заведения и магазини, особено в по-малките градове. Ако в събота се разхождате по религиозни места, внимавайте! На шабат е забранено да се извършва почти всякаква работа, както и да се използва електричество. Ако сте около храм или на друго място, около което се събират религиозни хора, е възможно да ви се скарат, ако снимате с фотоапарат или ползвате телефон. За религиозните евреи това е обидно, така че се съобразявайте. Докато за някои израелци Йерусалим изглежда беден, занемарен и затънал в религиозни и политически противоречия, за палестинците градът е привлекателен със значително по-големите възможности за работа и с по-добрите здравни, образователни и социални услуги от всеки град на Западния бряг или ивицата Газа. Исторически погледнато, икономиката на Йерусалим е била подкрепена единствено от религиозните поклонници, тъй като градът е разположен далече от големите пристанища в Яфо и Газа. Религиозните забележителности на Йерусалим до днес се посещават от много чужденци, които най-често посещават стената на плача и Стария град. Но през последните 50 години става ясно, че Йерусалим не може да се издържа единствено от религиозната си значимост. Интересна истината, тръгвайки си, се замислихме и се оказа, че това, че сме оцелили шабат, в началото си мислихме, че е кофти, неприятно, защото нищо не работи, но всъщност хора от цял свят се стремят да дойдат точно в петък, за да могат да присъстват. А сега, докато снимам, ми заваля дъжд над главата. Всъщност ние в Европа празнуваме уикенда по малко по-различен начин, особено в България. Тук хората го празнуват така. Енергията и въобще емоцията, която се усеща около стената на плача, наистина е много силна. Радвам се, че попаднахме точно в този ден тук, за сметка на това, че няма къде да вечерям най-вероятно, но време да се ориентираме на някъде, да хапнем нещо. Това не е някой декор от киноцентъра в Бояна, пуст. Ами е Йерусалим рано вечер на шабат. Няма никой. Една шепа заблудени туристи обикаляме тук из уличките и търсиме работещи ресторанти за вечеря. Имат едно-две ресторанчета за сега, което означава, че ще се яде. Сега ще си харесаме някой. Намерихме си някакво работещо заведение. Тук специално според мен този хумус, ако не го намажеш, не го изядеш така, не е същия вкуса. Правим впечатление следното. Хумус може би не е философия, но по отношение на фалафелите, фалафела тук се топи направо по статата. И тук минахме без десерт. Добре, че си носихме с нас едно виртуално червено кадифе. Не, че по някакъв начин ни задоволи, ама другия път си носим истинско. Хапнахме набързо. Сега ходим в дъждовен Йерусалим към хотела. Прибрахме се вече на топло.
Програмата продължава да не върви по план, защото в Йерусалим трябваше да видим бая неща, набелязани Стария град. Гробът на цар Давид, мястото на тайната вечеря, стената на плача, Божи гроб, Виа Долороса или пътя на болката, или пътя на кръста, Гециманските градини. От които ние какво успяхме да видим, какво не успяхме, друг въпрос. Наистина много не вървим по програма и по план. Все повече се замислям, че на такива места, както и ни посъветваха от ВМКО, е хубаво да отидем с група и с екскурзовод. Но, в крайна сметка, така се и разбрахме. Така правим този влог на базата на моето преживяване. Ето, някой от вас може да си гледа и да си каже, аз трябва да отида с група. Трябва да отида с екскурзовод, а не като тях. За утре програмата е Витлеем, след което Йордания, Аман. Тепърва ще бъде интересно. Сега почиваме. Ще се видим отново в следващия епизод. Така, ново 20. Извънредно включване. От рецепция ми казаха, че понеже е шабат, утре никакви автобуси не работят. Нямат право по време на шабат да ползват ток, да шофират, да говорят по телефона и какво ли не. И минаваме на вариант Б, в който да ходим с трансфера до границата. Това е за Аман. До Витлеем. А тук-що пък ми извика и каза, че проверила, че границата можем да минем до 3 часа. И аз попитах как така след 3 часа не може да минем границата. Ами не. Вече програмата за утре почва да се обърква. Но, с сме говорили, трябва да видя утре ще ходим да Витлеем, ако въобще ще ходим, има ли начин как да отидем, ако има начин какъв е той и после как да стигнем до Йордания. Ами не, всъщност до Витлеем така и не успяхме да отидем, тръгнахме към Йордания. Ма дали стигнахме, дали минахме границата, дали ни арестуваха или какво е станало, няма да ви казвам. Това другата седмица, другия понеделник. Марти, помниш ли човек, верно? Другата седмица, новия епизод, новия понеделник е след старата неделя, а пък пътуванията са с ВМКО, а пък техниката е от фотосинтезис. До другия понеделник, тогава вече почва мазалото, не знам.